Днеска продължаваме отново с Нецах. За 11-ти път ще се занимаваме с Нецах. Като днеска ще видим една нова гледна точка за Нецах през погледа на Гал Сасон. Той нарича сефирата Нецах вечност. Защо? Ще разберем. Но, както винаги, първото нещо, което ще направим, е да видим какво се е случило преди 100 години в нашата школа. Учителят е говорил беседата «Станете да отидем», като е използвал 31 стих от 14 глава на Евангелието на Йоан, което, както знаем, се нарича «Книга на мъдростта». Ще ви зачита последните 5 стиха от тая глава. А Утешителят, Светия Дух, когато Отец ще изпрати в Мое име, Той ще ви научи на всичко. И ще ви напомни всичко, което съм ви казал. Мир ви оставям. Моя мир ви давам. Аз не ви давам, както света давам. Да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. Чухте как аз ви рекох, отивам си и пак ще дойда при вас. Ако ми любихте, бихте се зарадвали за гдето отивам при отца, защото отец е по-голям от мен. И сега ви казах това преди да е станало, да, когато стане, да повярвате. Аз няма вече много да говоря с вас, защото иде княза на този свят. Той няма нищо в мене. Но това става, за да познае света, че аз любя отца и че както ме е заповядал отец, така правя. Станете да си отидем от тук. И да видим, да си припомним за Евангелието на Йоан, като в утренното слово от 15 май 38 година, главните точки, учителят ни обяснява, че всеки религиозен човек, който чете Стария и Новия Завет, си има по един любимец. Онзи, който има развито сърце, обича евангелист Йоан. Който има развит ум, обича Павел. Догматикът обича да чете Петър, праведния обича да чете Яков. Има един закон, по който се изучават нещата. Влад Пашов в четвърти том на Историческия път на Бялото братство през вековете разглежда двете евангелия на Йоан и на Лука. И там той пише за Евангелието на Йоан, че е книга, която съдържа всичката мъдрост на света и не може да бъде тълкувана по аналитичен път. Тоест не може да бъде тълкувана през ход. Всеки образ, всяка сцена, всяка дума в него има смисъл и ни свързва с необятната ширина на космоса. Откъдето е дошъл? Не знам как ти нещо има. Откъдето е дошъл Логоса и с необятните дълбини на човешката душа, където Логоса прониква, което е и негова задача. Да проникне във всички човешки души, за да ги направи безсмъртни. Тоест, да укрепи в тях самосъзнанието, че са отделни божествени центрове на проявление. Къде се укрепва това самосъзнание, че всеки човек е отделен божествен център на проявление? Къде? В Нецах. В Нецах. В 14 глава, която учителя използва, Исус загатва за велики космични и мистични тайни. Той свързва двата космоса – микрокосмоса и макрокосмоса.
Тоест, човека, който предимно се разполага неговото физическо тяло в Асия, а психическото в Ейцира, и макрокосмоса, който се простира от Брия и до Ацилут. Така, да прочетем сега от четвъртия том какво казва за 14-та глава по-нататъка Влад Пашов. И Исус казва: в дома на отца моего има много жилища. Думът на отец е великия свят, безграничния космос, а хората са малкия космос, за които има жилища в дома на отец. А Христос свързва тези два свята, тези два космоса. Тоест, през Тиферет. По-нататък Исус казва по повод на запитването на учениците за пътя: аз съм пътя, истината и живота, и никой не отива при отца, освен чрез мене. Малкия космос, човекът, може да проникне в тайните на великия космос само чрез Христа. Т.е. само когато издигнем съзнанието до Тиферет, само тогава можем да надникнем в тези тайни. Т.е. само когато издържим изпитите на големите мистерии, които са в Тиферет. По-нататък казва: аз съм в отца и отец е в мене. Тук е загатното за една от най-великите мистерии на битието. Отношението на сина към отца, ето тук се вижда, сина е в Тиферет на Ейцира, а отец е в Тиферет на Ацилут. И посредната колона, значи когато каже аз съм в отца, той може да се издигне съзнанието посредната колона до Тиферет на Ацилут. А отец е в мене, когато тази енергия посредната колона слиза надолу до Тиферет на Ейцира. Стана ли ясно? Забележителни са също и думите: истина, истина ви казвам, който вярва в мене, делата, които вържа аз, и той ще ги върши, защото аз отивам при отца. Тук Христос говори за живата вяра, защото всички съвременни християни вярват механически в Христа. Какво иска да каже? Механичната вяра в Христа къде е? В Есот. В личността. Докато когато отиде, съзнанието се издигне до Тиферет, вече имаме истинска вяра, защото по 17-тия път се свързва с Бина, с центъра на вярата. В окултен смисъл, вярата е духовният център на сърцето, който, когато се събуди, човек придобива тази вяра, за която Христос говори. И по-нататък казва: и каквото да попросите в мое име, ще го сторя, за да се прослави Отец в Сина. Ако ме любите, ще опазите моите заповеди. И аз ще поискам от Отца, и Той да ви даде друг утешител, за да пребъде с вас във века. Духа на истината. Кой е духа на истината? Кой? Бенсадуно. Значи той предрича идването след 2000 години на учителя. Когато света не може да приеме, защото не го вижда, нито го познава. Вие го познавате, защото той пребъдва във вас и във вас ще бъде. Значи, в учениците е събудено нещо, което светът не познава, но учениците го познават.
Това е духът на истината, който е един от членовете на висшата човешка природа. Така, и да продължим вече с словото на учителя от преди 100 години. Станете, да отидем от тук. На къде да отидем? Какво иска да каже със станете, да отидем от тук? Тоест, станете, излезте от личността, да излезем от тук, за да се свържем с Христовото съзнание в Тиферет. Когато малкият ученик каже да стане от тук, подразбираме, че ще отиде някъде. Къде ще отиде? На училище. Когато богомолеца каже да стане от тук, подразбираме да отиде някъде. Къде? На църква. Всички хора отиват някъде. Това отиване е неизбежно. Стани. Това е глаголна форма, взета от един стар език. Тя означава съзнателна проява на човешкия живот. Когато човек си каже стани, това означава съзнателна проява с цел да извърши нещо разумно. А кога може да се извърши нещо разумно? Когато имаме връзка със своята божествена душа. Станете, да отидем. Къде? Някъде. Ние сме дошли на земята. До кога ще бъдем на земята? Временно. Живота на земята е временен и преходен. Ако беше вечен, неизменен, реален, щехме да останем на земята за вечни времена. Всъщност, завинаги ли оставаме на земята? Мислите ли, че вие ще останете за вечни времена на земята? Аз ви питам, ще останете ли завинаги на земята? Вие ще кажете, после ще говорим за тази работа. Според мен хора, които отлагат работите за после, не са умни. Преди да започнеш една работа, първо ще я обмислиш, а после ще пристъпиш към прилагането. Остани ли да я обмислиш, след като я започнеш, нищо няма да свършиш. Казваш, ми да видя, да повярвам, да опитам. Не. Не да видя, но ще видиш. Не да повярвам, но ще повярваш. Не да опитам, а ще опиташ. Ама повярвай, имай доверие в мене. Няма да пристъпваш слепешката, но с отворени очи. Ще приложиш вярата си на опит. Т.е. трябва да бъдем будни. Кое е даденото в човека? Неговия ум? Има ли второ дадено? Сърцето. Третото дадено? Волята. Или учителя непрекъснато говори за този триъгълник. Ум, сърце и воля. Сега ще работя с три дадени величини. Ум, сърце и воля. Казвам, едната величина е мъжа, другата е жената, а третата е Бог. В геометрията е казано, две величини по-отделно равни на трета са равни помежду си. Значи, жената е равна на мъжа. С други думи казано, проявение Бог в мъжа е равен на проявение Бог в жената. Това може да се докаже математически с ред формули. Сега обаче теглят мозъка на мъжа и на жената и казват, че мозъка на мъжа тежал повече от мозъка на жената. Следователно, в интелектуално отношение мъжа стои по-високо от жената. Но това не зависи от теглото на мозъка, а от възможностите, вложени в ума, сърцето и волята на мъжа и на жената. Аз рекох, вложените възможности в ума, сърцето и волята на мъжа
са равни на вложените възможности в ума, сърцето и волята на жената. Ако това не е така, никаква хармония не може да се възстанови между мъжа и жената. Между тях няма да съществува никакво равновесие. Дето няма равновесие, не може да се говори за хармония. А където няма хармония, никакво растене не може да се очаква. В битието само равните величини причиняват растене. Замествам понятието мъж с вечния принцип в света, с възможностите на мъдростта, с божествената мъдрост. А понятието жена с вечния принцип на любовта, с божествената любов. Ето го и божествения триъгълник в схемата на дървото на живота. Значи, възможностите, които съществуват в мъдростта, са равни на възможностите в любовта. С други думи казано, всяка възможност на мъдростта се реализира от възможностите на любовта и всяка възможност на любовта се реализира от възможностите на мъдростта. И тъй, какво ще отговорите на въпроса, що е мъжът? Ще кажете, че мъжът е същество, което мисли. Обаче, в ума има толкова мисли, колкото в сърцето чувства и желание. На всяка мисъл отговаря едно чувство или едно желание. И на всяко желание и чувство отговаря по една мисъл. Всяко желание се реализира със своята мисъл и всяка мисъл се реализира със своето желание. Това е закон, който съществува и в отношенията между хората. Например, в живота срещат и мъже и жени, брати и сестри, приятели и приятелки. Това са полюси, които се привличат. И в дървото на живота виждаме, че всъщност мъжката колона се уравновесява чрез женската колона в средната колона. Затова и ученика върви по средната колона в издигане на съзнанието си. Христос казва: станете да отидем от тук. Така казват и културните хора. Като стоят на едно място известно време, насищат се на всичко и казват: станете да отидем от тук. Не казвам, че сегашната култура е лоша. Но човек трябва да мисли, да разбере смисъла на живота. Смисълът на човешкия живот е в забогатяването. Бедният иска да стане богат. Защо? За да придобие условия за развиване. Невежия иска да стане учен, за да забогатее в знание. Защото и знанието носи условия за развиване. Човек се нуждае от книги, от лаборатория, за да се развива. Природата е предвидила всичко. Тя е най-великата лаборатория, в която човек може да прави своите опити и да се развива. Всичко нужно за човешкото развитие е вложено в земята. Значи това е в Малкут. Защо? Защото всички енергии се реализират в Малкут. Жената е библиотекарка на земята. Като дойде нейния възлюбен на земята, тя го въвежда в тази лаборатория, показва му всички книги и пособия, с които може да си служи. Щом изучи науката на земята, той и казва: сега аз ще те заведа на слънцето. Значи, докато земята е в Малкут, слънцето е в Тиферет. Ще те заведа на слънцето, откъдето дойдох, да ти покажа какво трябва да научиш.
Така ще дойде човек до истинско развитие. Тя ще слезе на земята, той ще остане горе. После той ще слезе долу, тя ще се качи на слънцето. В това движение отгоре надолу и отдолу нагоре се крие развитието на човека. Докато мъжът е на слънцето, а жената на земята, те ще се разбират. Съберат ли се на едно място, никакво разбирателство не може да има между тях. Това е буквалното разбиране. Но всъщност, тук се говори, нали, когато смятам, че ще го учим и това по кабала, ние сме го минавали друг път, че жениха се намира в Тиферет, а невястата се намира в Малкут. И всъщност съзнанието на човека трябва както да изучи библиотеките на земята, така и да се качва до Тиферет, до божествената си същност, т.е. до индивидуалността. Ако останат да живеят само в личността, няма да има тая пълнота, тази хармония, която трябва да имаме в нашето съзнание. Но не трябва да пренебрегваме, както мистиците пренебрегват, земята. Защото учителя е казал, че земята е велико училище. И ние сме тук, за да овладеем енергиите на земята и да се справим с ежедневните си уроци, които ни предлагат нашите водачи тук на земята. Съществената задача на жената, подразбирайте и сърцето, е да придобие любов в сърцето си. Ако от сърцето на жената не извира любов, тя не е жена. Ако мъжа не е извор на светлина, той не е мъж. В такъв случай нищо не постигат. Следователно, ако искаш да бъдеш жена, от сърцето ти трябва да извира любов. Както от чистия планински извор, блика вода, която пои всичко живо. Ако искаш да бъдеш мъж, от ума ти трябва да блика светлина, да осветява целия свят. Станете да отидем от тук. Питате, какво е искал да каже Христос с тези думи? Не е важно какво е искал да каже Христос. Важно е какво е проявил. Какво ще кажете, ако ви попитам, защо се жените? Ще кажете, че женитбата е необходима за размножаване на хората, за поддържане на рода. А защо трябва да се поддържа рода? Не знаем. Според мен, човек трябва да знае защо постъпва по един или друг начин, защо прави нещо. Ученикът учи, за да придобие знание, чрез което осмисля живота си или си създава кариера. Като се стреми към знанието, всеки човек си поставя различни цели. Хората не разбират защо в известен случай човек може да се ожени, а в друг случай не може. И това е явно преди 100 години е било много съществен въпрос, защото, нали, учителя е изисквал от тези, които са в младежкия окултен клас, да не се женят. На другите, които са били в общия, разрешавал. Явно, че този въпрос е бил в умовете на учениците и затова той го повдига. Христос казва: станете да отидем от тук. Това значи: напуснете мястото на заблуждението, мястото на невежеството. Тоест, да напуснем вече своята личност, в която се въртим в кръг. Казвате, ама ние имаме знания, наука. Нали, те са в ход. Не отричам вашата наука. Но тя е само предисловие на новата наука и знание, които идат сега в света. Днес всички хора, мъже и жени, трябва да работят върху себе си.
ще кажете, че с любовта всичко се постига. Така е. Но познавате ли любовта във всичките й прояви? Светлината, за да се прояви, трябва да мине през земята. Следователно и любовта, за да се прояви, трябва да мине през сърцето. Затова учителя говори за разумното сърце. То е почвата, земята. Ето защо казвам, че светлината може да се реализира само в любовта. Значи, само светлината дава условия на любовта да изяви своите вътрешни потици. И човек по отношение на Бога взема същото положение, каквото любовта към светлината. Без Бог човек не може да се прояви. Като знаеш това, не питай какво представят мислите, чувствата и постъпките на човека. Те са проява на Бог. Щом мислиш, щом желаеш и изпълняваш, това е Бог в тебе. Стреми се към нещо. Твоя стремеж трябва да има определена цел. А да реализираш целта си, това значи да дадеш плод. Кога ще дадеш плод? Когато кажеш не моята воля, а твоята воля. За да може Бог да се реализира през тебе. Станете да отидем от тук. Къде да отидем? В пътя на живота. В кой живот? Един е живота. Един е пътят на живота. И кой е пътя на живота? Пътя на живота е в психиката да достигнем до Тиферет, за да можем да излезем от кармичните наслагвания и да вървим по пътя на своята Орис. Моля? Тиферет горе в Дан. Ами Тиферет, това е на психиката. Тук е Тиферет на физическото тяло. Обикновената човешка мисъл, обикновената философска и религиозна мисъл са довели човека до отрицателен възглед за живота. Аз разглеждам живота, както Бог го е създал. Считам, че всичко в живота е добро. Но хората са разместили нещата, благодарение на което са придобили криви възгледи за живота. Защо имаме криви възгледи за живота? Ами защото нямаме трайна връзка с Тиферет, а не говорим за нашия дух поради падението. И се движим в личността, която, за съжаление, трупа само карма. Ако богатия не е употребил богатството си на място, той не е разбрал защо е богат и не е разбрал и смисъл на живота. Какъв е смисъл на богатството? Чрез него богатия трябва да създаде работа на бедните, да бъде справедлив към тях, да се вглежда в нуждите и да плаща на време. Той не трябва да отнема и стотинка от работника. Правило е всякога да минава от кисията на богатия към кисията на бедния, но не и обратното. Каква е задачата на учения? Да употреби своето знание за благото на ближнията си. Каква е задачата на светията? Да покаже на хората пътя към любовта и да просвети всички онези, които искат да служат на Бог. Каква е задачата на свещеника? Да проповядва любовта. Тя не се проповядва на думи, но с дела. Тя е вътрешна сила, която не се изказва с думи. Можеш да не говориш нищо за любовта, но достатъчно е да погледнеш човека, за да познае той има ли любов или няма. Любовта изключва всички противоречия в смисъл, че примирява човека с противоречията. Защо? Защото огъня на любовта е силен и изгаря всичко, което срещне на своя път. Любовта изключва и съмнението,
Тя допуща само онова съмнение, което потикава човека към истинското знание. Тоест, истинска любов може да изпитва човек, който се намира в съзнание, е издигнал съзнанието си до Тиферет. И така, сега да се върнем към Нецах, като казахме, че този път ще го разгледаме през погледа на Гал Сасон. Но първо да си припомним какво казва и циратичният текст за Нецах. Седмият път се нарича окултен разум, защото той е сияйният блясък на интелектуалните добродетели, които се възприемат с очите на интелекта и съзерцанията на вярата. Тоест, възприемат се чрез пътя, който е между Хот и Нецах. Според Гал Сасон, Нецах носи енергията на връзките, удоволствието, Венера, богинята и шаманът. Ключовите думи на Нецах са повторение, връзка и майката природа. Тази сефира, според него, е сферата на вечността. И според него тя действа като един циклостил. Тук енергията се разширява чрез повторение. Една клетка се разделя на две еднакви. След това двете се разделят на 4, 4-те на 8 и така нататък до безкрайност. Докато мъдростта, сферата на върха на дясната колона на разширението, блясва като светкавица, а милосърдието, хесед, усилва като с потенциометричен ключ на лампа осветлението. То вечността, т.е. Нецах, най-низкостоящата и най-практичната енергия в дясната колона, работи като една копирна машина. Тя се размножава чрез възпроизвеждане, например, свеж, запалена от друга свеж, също такава свеж и така запалва другата свеж и така, докато цялата стая се изпълни със светлина. Като стигнем до вечността, вече сме се изпуснали по посока на силите, които създават плътната материя в Вселената. Вечността е сферата и след нея е Нецах, това е вечността, а сефирата след нея е Хот или отражението. Те съставляват тази връзка между тях, равнината на действието в дървото на живота. Човек започва от една клетка. Оплодена яйцеклетка, която се дели и дели милиарди пъти, докато се получи завършения продукт. В процеса обаче не участва съзнателното мислене. В природата това се случва от само себе си. Сферата на вечността управлява този вид първичен растеж. Тя произвежда всички вътрешни действия, включително автономните физически функции на човешкото тяло, като биенето на сърцето и действието на храносмилателната система. Докато красотата, т.е. Тиферет, символизира самото сърце, вечността дава живот чрез ритмичното му биение. Ако разбърквате буквите от името на тази сфера, на иврит, ще получите дума, която означава спускам се с парашут или падам. Тази сфера пренася всички въздушни, интелектуални и огнени емоционални аксиоми на дървото надолу до земята. Тя ни заземява чрез естествените физически процеси, които поддържат съществуването ни.
Тоест, трябва да запомним, че деца непрекъснато се възпроизвежда. Както казва той, като копирна машина. Следващата точка, от която разглежда Гал Сасон, е еволюцията. Равнината на вечността, т.е. връзката между Хот и Венера и Нецах, т.е. равнината на вечността и отражението, е в основата и на теорията на Дарвин за еволюцията. Вечността, т.е. Нецах, осигурява първичната сила в историята и точно и неотклонно възпроизвеждане. Каквото и да поставите в този съд, Нецах, вечността го повтаря отново. Нещо като клониране. Започвате с една бяла овца, клонирате я и получавате две бели овце с една и съща ДНК. По същия начин се размножава и мушкатото. Градинарите откъсват клонка от живо мушкато и я засаждат. Клонката повтаря точно първоначалното мушкато. Изглежда по същия начин, застива в същия цвят и страда точно от същите болести, както и първата клонка. Това е енергията на майката природа. Копираш и вкарваш, клонираш, повтаряш. Никакви вариации. Всеки ден обаче виждаме удивителното разнообразие на природния свят. Няма двама души със съвсем еднакъв цвят на косата или еднакви бенки. Ако сътворението беше приключило в вечността, т.е. в Нецах, щяхме всички да бъдем съвършено еднакви амеби, плаващи в плитки локви. И така, какво е станало? Защо крокодилите са различни от едноклетъчните организми? Защо хората са по-трудолюбиви от маймуните? Отговорът е един. Заради мутациите. Милиони инциденти в кавички в течение на милиарди години в отсрещния край на равнината на действието в ход, т.е. отражението, повторяемостта на вечността дава дефекти и се появяват мутации. Повечето такива аномалии се появяват и умират, но от време на време се случва аномалия да надмине оригинала. Например, музиканти и актьори постоянно правят грешки по пътя си към славата. Композитора сбърква акорда на пианото и се случва грешка, но това не поврежда мелодията, а тя изненадващо става по-прекрасна и се развива в нова посока. Инцидента, това е магично докосване. Появява се нова класическа творба, например в джаза. Един животински вид започва да ходи на два крака. Двете допълващи се сили в равнината на действието, т.е. пътя между Нецах и Хот. Запомнете, че това е равнината на действието. Това е повторението и мутацията. Повторението е в Нецах, а мутацията той е дава в Хот. Това е непреклонния вътрешен импулс и въздействието най-вече на магията, която идва отвън. Те се обединяват и се получава разнообразния свят, в който ние живеем. Нецах, вечността, е джунглата, съдбоносна и девствена, която се възпроизвежда до безкрайност и се изплъзва от контрол. След нея идва ход, отражението, което прокарва път през дивата пустош, прочиства просека, за да се свърже с села и градове и да построи цивилизацията, каквато я познаваме. Виждате колко драматично той разглежда енергиите на Нецах. Следващата глава, която говори, е за пулса на живота в сефирата Нецах. Клетките се делят, сърцата бият,
Вечният ритъм на природата трополи напред. Над зелената енергия на вечността властва Венера, богинята на удоволствията, връзките, изкуството, музиката, танца, чувствеността и парите. Това е сферата, която ражда инстинкта на привличането, неволния импулс, който отвежда спермата до яйцеклетката. Този рефлекс отеква през пролета във вътрешния зов, който тласка разумните същества да търсят партньор. Макар че сексуалността се управлява от основата, т.е. от ясот, вечността, Нецах, въвежда вътрешния глас на желанието, който ни тласка към действие. Тази сфера поражда земната любов между хората, която за сега ни е толкова скъпа и която е толкова различна от безусловната космична любов, родена от милосърдието в Хесед и от духовните трансцендентни връзки на Тиферет, т.е. красотата. Вечността идва след красотата, т.е. Нецах идва след Тиферет и се опитва отчаяно да съхрани красотата на Тиферет и да продължи. Слънчевият блясък на красотата съществува само в мига и после умира. Жертва пред следващото красиво сега. Ритмичният пулс пристига във вечността като линейка и моли красотата на сърцето да остане. Красотата запалва искрата на творчеството, а вечността, т.е. Нецах, донася средствата му. Художниците, например, намират вдъхновение за творчеството в красотата, но думът на самото изкуство, което се стреми да запази ефемерната искрица, е в Нецах вечността. И тук съм ви дала Алекс Грей как вдъхновено рисува. И нарочно ви дадах тази картина на Алекс Грей, защото тук се вижда въздействието на мига на красотата, което дава вдъхновението и вече съществото от Нецах, което действа през очите, сърцето и ръката на Твореца, за да създаде картината. Но вдъхновението идва отгоре. При така ли? По същия начин. Навсяк. Значи, точно това... нарочно ви дадах картината, защото мисля, че тя най-добре илюстрира това, което иска да ни каже Гал Сасо. Че всъщност красотата запалва искрата, но всъщност трябва да се поеме от Нецах, т.е. от вечността, за да може да се получи продукта на тази искра, творчеството. Точно. Музата е в Тиферет. И по-нататък той казва така, тук говори нещо много интересно. Шедьоври като слънчогледите на Ван Гог успяват да запечатат миг на съвършенство върху платното. И както подобава на сферата на изкуството, т.е. Нецах, парите и повторението, паричната стойност на картината се е удвоила, после учетворила и накрая творбата се е оказала сред най-скъпите продавани някога. Мигът красота на истинските слънчогледи, които Ван Гог е наблюдавал един ден в провинцията на Франция, се е изпарил доста бързо, но енергията на вечността го е умножила върху плакати и чаши, докато прекрасният образ в съзнанието на Ван Гог не е достигнал до всички краища на света. Виждаш ти какъв пример ни е дал, как действа всъщност сефирата Нецах. Имаме песен «Вдъхновение». Да, айде да изпеем.
Вас за изпълнението. Симеон. Така, следващата глава, която ще разгледаме от Гал Сасон за Сефирата Нецах, се нарича транс, транс, транс. Тоест характерна черта също на Нецах. Музиката, която обикновено следва своя определен ритъм, също идва от вечността, т.е. от Нецах. Ритъма на барабаните предизвиква нещо като транс. Сърцето ни бие неволно, несъзнателно. По същия начин и ритъма, който ни кара да изпаднем в състояние на транс, часовника на хипнотизатора, повтарянето на някоя мантра, както вдъхновение, например, или равномерното дълбоко дишане, има за цел да ни откъсне от контролираното мислене на ход и да ни свържи с инстинктивните сили на вечността, т.е. на Нецах. Всички култури, например Йоруба в Африка и Новия свят, които упражняват ритуали, включващи транс, се коренят във вечността. Звукът на барабаните и цикличните танцови движения хипнотизират вярващите и те изпадат в състояние, в което нямат власт над телата си. Просто се сливат с ритъма. Шаманите. Шаманите използват енергията на вечността, за да постигнат магично изцеление. По този въпрос е писал Джозеф Камбъл. В България той е превеждан, излязла е неговата първобитна митология. И имаме тук в при Гал Сасон един цитат от тая книга. Силата на шамана е в способността му да изпада в транс, когато пожелае. Магията на барабана го понася на крилете на ритъма, на крилете на духа и призовава неговите близки, зверове и птици, невидими за другите, които му дават сила и му помагат. Именно в това състояние на екстатичен транс той върши чудеса. Всичките... Опа, тук съм ви дала. Намерих за Йоруба, че това са група сродни негроидни народи, обитаваща Западна Африка
от устието на река Нигер до Гвинейския залив. Обхваща държавите Нигерия, Того, Бенин, Гана. В Канада също има малка диаспора от това племе, като общия брой на Йоруба е около 40 милиона в света като цяло. Съвсем не е малко, да. Йоруба, всъщност, доста изследователи са се занимавали с това племе, защото те са създатели на уникална и изключителна цивилизация в Западна Африка, на юг от Сахара, породила такива градове и държави като Ифе. Ние тук малко знаем за нея. Тук има една възстановка на града, намерих, не можах на друго място по-голямо да намеря, по-голяма картина да намеря. Научният интерес към този град продължава и до днес след разкопките, направени от немския етнограф Лео Фрубениус в началото на миналия век. Смята се, че предците на Йоруба са създали археологична култура, наречена Нок, през първото хилядолетие преди новата ера. До европейската колонизация на африканския континент през 15 век, град Ифе е духовен център и е бил стандарт за социално-политическа структура и култура на народа Йоруба и техните съседи, като заема специална позиция в историята на западно-африканския регион. Това е една от статуите, които са намерени в този град Ифе. Има и други, просто показва една развита култура. Защото говорим, той говори за това племе и исках да имаме малко по-голяма представа за какво става въпрос. Културните хора се унищожили. Да, защото са смятали, че другата култура не е важна. Всички тези шамански култури, казва Галса Сол, винаги са били и си остават по-близки до първичния механизъм на Земята от повечето западни общества. А религиозните им ритуали водят началото си от енергията на Нецах, сферата на майката природа. Хората от племето Йоруба вярват, че Бог се разкрива чрез природата, и то чрез седемте ориши или ангели, всеки от които е проявление на една негова архетипна енергия. Знаем, че 7 е и числото на сефирата Неца. Ако член на племето Йоруба иска да се свържи, например, с духа на любовта и чувствеността, той призовава богинята Ошун, богинята на реката, чрез точно определен барабанен ритъм и движение. Но ние, когато играем паневритмия, ако спазваме ритъма и движенията, ние също при всяко упражнение от паневритмията се свързваме с различни енергийни центрове на Вселената. А затова казах ритъма. Да. Така че просто обръщам внимание, че има значение. И тук съм ви дала един танц такъв за призоваване на тази богиня. И сега интересното е, че учителя продължава в неделните дни да вечерно време да изнася лекции пред общия окултен клас, така че на 29 октомври 22 година той е имал неделна беседа сутринта и вечерта е имал лекция пред общия окултен клас, която се нарича «Влиянието на електричеството». И там той говори за окултната музика. Аз употребявам окултната музика. Тя е един от методите за поляризиране. Без музика вие нищо не може да извършите. Това трябва да го знаете. В основата на живота на един окултен ученик музиката служи като метод за поляризиране. А това всичко е в Нецах. Не си разположен, ще почнеш да пееш. Не си разположен,
ще почнеш да играеш. И правилно ще играеш. Метод е това. Ще играеш. Когато човек престане да пее и да играе, той умира. И природата всякога ни застава да играем, да пеем. И когато тя ни застави, ние я слушаме. Ти не искаш да правиш упражнение, седиш в бездействие, но се яви сърбеш по тялото ти, краката те сърбят, почнеш да се чешеш. Мислите ли, че то е произволно? Природата иска да те застави да правиш упражнение. След това и сърбежа понамалее, втория ден пак се яви този сърбеж. Аз ще ви обясня причината. Този сърбеж проистича от това, че тялото ви се е набрало, в тялото се е набрало излишно електричество. И то електричество трябва да го пренесете от едно тяло в друго, да го изпратите навън. След това, ако не искате да дадете ход на чувствата си, а ги задържате, ще ви дойде някоя болест, ще ви заболи корема и ще почнете да плачете, да викате оле-ле, оле-ле. И кой как дойде, ще разправя, и кой как дойде, ще му разправяте за болката си. Изповед ще правите. Ще си изкажете чувствата. Ако вие мислите, че няма да се изповядате, лъжете се. Тие мисли, желания са накопления, които изменят състава на нашето тяло. Изменят вибрациите на космичните течения и тогава се образува неправилност в нашия живот. И тогава има потъмняване на чувствата. Ще примахнеш всички тия прегради. И музиката служи като едно средство за премахването им. Но ще пеете съзнателно. Не казвам като правило непременно да пеете, но в окултната музика, ако може да пеете, от любов ще пеете. Ако не може да пеете от любов, няма да пеете. От любов може ли да играете? Ще играете. Но вие ще седнете пред прага да мислите дали е право или не. Играеш ли от любов? От Бога е. Не играеш ли от любов? Не от Бог. В любовта има един закон. По любов ли е всичко, което вършиш? Право е. То е правило. По любов ще пееш, ще се наслаждаваш и в тази музика ще има творчество. И неделната беседа и общия окултен клас на един ден. Да. Учителя не е преставал да говори. Така да продължим с Галса Сон. Мнозина, казва той, са изпитали чувството, докато шофират по магистрала, изведнъж да им прещрака, че са пропътували голямо разстояние, пропуснали са отклонението и изобщо не знаят как са се озовали чак там, където са. Това не е безопасен метод за изпадане в транс, но той олицетворява хипнотичното състояние, което тази сфера причинява. Повтарянето на мантра и слушането на музика нерядко водят до състояние на транс. Някои хора постигат същия унис, като гледат картини на Марк Ротко. Ето една такава картина. Той е американски художник и графит, и график, който е живял от 1903 до 1970 година. Той не познава, значи. Еми, той познава тая култура и това ни говори. Затова ви намерих и картина. Да се види за какво става въпрос. Или пък тибетска рисунка, наречена танга, която върху куприна или се бродира, или се рисува пак в медитативно състояние и след това тази рисунка, когато стане готова и се слага отгоре една купринена завеска и я навиват и така я носят със себе си. Тя е за медитация. Необозданият танц често помага на хората да се отделят от рационалната си същност. Бягането, преплуването на много дължини в басейна също върши работа.
Дори миенето на съдовете или плевенето на градината могат да предизвикат транс. Венера и сферата на вечността насищат света с необходимостта от връзка, с потребността да намери своята противоположност, да се свържи с нея независимо от трудностите, смущенията и невидимите капани по пътя ти. Сърцето, както го определя красотата, блести като божествен, може би непостижим идеал. Но по-долу, в практическата равнина на дървото, т.е. Хотницах, пътя между Хот и Ницах, вечността, т.е. Ницах, поражда чудото на пулса ни, физическия ни живот. И към него като награда идват връзките с партньора, с децата, с приятелите, с кучето, с каквото и да е, за да създадем хармония, равновесие и мир в материалния си делничен живот. В известен смисъл ние подчертаваме любовта към Бога вътре в нас, т.е. тиферет, красотата, като общуваме с другите в Ницах вечността. В тази връзка можем да кажем, че тези връзки са като огледала. Има поговорка. Кажи ми кои са приятелите ти и ще кажа кой си и ти. Ние привличаме хора, които отразяват и преимуществата, и ахилесовите ни пети. Също както огледало, близките ни не крият нищо, хвърлят светлина върху успехите и талантите ни, но и върху тъмните ни страни, бръчките и страховете ни. В сферата на красотата, т.е. тиферет, усвояваме прекрасното изкуство на жертвата. Докато във вечността вече стигаме до възможността да градим върху наученото по един по-земен и практичен начин, т.е. да се жертваме за нуждите на ближния си. Зеленото, в което е облечена майката природа, е цвета на вечността, на Ницах. Опитите показват, че зеленото предизвиква в човешкия мозък усещане за покой. Това има смисъл. При колелото на цветовете, зеленото е в средата на цветовия спектър, точно срещу червеното. Т.е. цвета на кръвта и войната. И виждате, че и така са срещуположни и в дървото на живота. Нали, виждаме тук Ницах и Гебура. Венера и Марс. Ако червеното е равностойно на война, зеленото е точната му противоположност. От корена на названието на тази сфера, на иврит Ницах, произлиза думата победа. Много книги по кабала използват този превод като название на седмата сефира. Според това фонетично тълкуване на дървото, победата идва не от покоряването и властването над върховете, а от зеления цвят. Защото истинската победа е мирът. Истинският триумф е в компромиса и помирението, необходими в една връзка. В много култури зеленото символизира безсмъртието, т.е. вечността в Ницах. То се получава като се смеси синьо и жълто. Синьото знаем, че е в милосърдието, сферата на милосърдието Хесед, жълтото е в сферата на красотата Тиферет. Ето защо зеленото въплащава и разширението, и творчеството. В алхимичната литература
Зеления лъв символизира началото на велико произведение. И тук той дава интересен пример. Коранът, 18-та сура, от 59 до 81 стих, описва един загадъчен герой на име Ал-Хидр, което означава зеленият. Този шаманоподобен дух, казва свещената книга на исляма, е спътникът, т.е. енергията на връзките в вечността. Той е бил спътник и на Моисей, и на Александър Велики, които са войни на червената сфера на правосъдието. Този безсмъртен зелен, в кавички, е пратеник на природата и източник на свръхестествена мъдрост. И вчера разлистих Корана на Христо и реших, че може би ще ви е интересно да ви прочета този разказ, защото не мога да го разкажа толкова хубаво. И така, малко е странен изказа, но е интересен. Твоя Господ, опрощаващия, владетеля на милосърдието в Хесед, ако ги накаже за онова, което са придобили, щеше да им ускори мъчението, ала за тях има определено време и не ще намерят убежище от него. Погубихме ние тези селища, когато огнетяваха и сторихме за тяхната гибел определено време. И каза Муса, т.е. Мойсей, на своя слуга: не ще спра, докато не стигна мястото, където се събират двете морета, дори да продължа с години. И когато стигнаха мястото, където двете се събират, забравиха своята риба, ето е тук нарисувана рибата, и тя пое пътя си, порейки морето. На Муса, Мойсей, било повелено да се срещне с един раб на Аллах, който бил дарен със знание, а мястото на срещата било там, където рибата се съживи. И когато се отдалечиха, той, Муса, рече на слугата си: дай ни рибата за нашия обед. Усетихме изтощение от това наше пътуване. И рече слугата: видя ли, когато се приотихме до скалата, забравих рибата. Само Сатана ме накара да забравя за това и да не се сетя. И по чудо тя пое пътя си в морето. И рече Муса: това е, към което се стремяхме. И се върнаха обратно, следвайки своите дири. И намериха един от нашите раби, които бяхме оказали милост и го бяхме научили на знание от нас. И му само рече: може ли да те последвам, за да ме научиш на онова, на което си научен от верния път? И рече му странника: ти не можеш да търпиш заедно с мен. И как ще изтърпиш онова, за което нямаш знание? И рече Муса: ще откриеш, ако Аллах желая, че съм търпелив и не ще ти се противопоставя в нищо. И рече му странник: ако ме последваш, не ме питай за нищо, докато аз сам не ти спомена за него. И тогава тръгнаха. Когато се качиха на кораба, Ал-Хидр го проби, т.е. странника, и рече му Муса: нима го проби, за да издавиш пътниците му, ти извърши нещо недопустимо. И рече му зеленият: нали ти казах, че не ще можеш да търпиш заедно с мен? И рече Муса: не ме упреквай за това, че забрави.
И не ме натоварвай с нещо непосилно за мен. И пак тръгнаха. Дето срещнаха едно момче и Зелен го уби. И рече Муса: "Нима ти уби една чиста душа? Не за възмездие, ти извърши нещо скверно." И рече му странникът: "Нали ти казах, че не ще можеш да търпиш заедно с мен?" И рече Муса: "Ако после те попитам за още нещо, тогава повече не ме води с теб. Ти вече ще имаш извинение от мен." И пак тръгнаха, додето стигнаха при жителите на едно селище. Поискаха от жителите му да ги нахранят, а те отказаха да ги нагостят. И тогава намериха там една стена, готова да рухне. И странника я изправи. И му само рече: "Ако пожелаеше, ти би взел отплата за това." И рече странника: "Това е разделата между мен и теб. Ще ти съобщя тълкованието на това, за което не можа да изтърпиш. Относно кораба, той бе на бедняци, работещи в морето. И исках да го повредя, защото зад тях имаше цар, който отнема на сила всеки кораб. Повреждайки кораба, Алхидър спаси бедняците от царя, който щеше да им вземе кораба. А относно момчето, родителите му бяха вярващи и се опасявахме, че то може да ги въвлече в произвол и неверие. И искахме техния Господ да ги дари в замяна с по-добро, по-чисто и по-милосърдно дете. А колкото до стената, тя бе на две момчета сирачета от града и имаше под нея съкровище за тях. И баща им беше праведник. И твоя Господ поиска да стигнат зрялост и тогава да извадят съкровището си като милост от твоя Господ. А не, аз го направих не по своя воля, а по волята на Господа. Такова е тълкуването на това, за което ти не можа да изтърпиш." Реших да ви го прочета, защото на мен много ми хареса. И после мислих върху тази притча. И тук ще се върна. Така, какво не е могъл да изтърпи Моисей, Муса? Какво е направил този посветен? Значи, първо е потопил кораба. Защо? За да не бъдат те под властта на царя. Царя на злото. Тоест, той е прекъснал родовата връзка на пътя между Нецах и Малкут. Първото свещено действие. Второто. Детето, което се е родило и което е служило на другата страна, там където са всъщност емоционалните връзки, той е прекъснал връзката между Нецах и Есот, и личността е прекъснал и тая връзка. И третата връзка, която прекъсва, е връзката между Нецах и Хот. Тук е Вавилонската кула, нали? Тоест, той е съградил стената, за да може богатството, което се крие в личността, децата да го получат, когато вече разбират за какво служи личността. За да може през Нецах да направят връзка с Тиферет. Виждате колко тайни крие и Корана. Трите ниски връзки на деца. Ги е прекъснал.
И обаче, ако го слушаш като приказка, аз после го мислих и видях как всъщност са прекъснати точно тези връзки, за да може да се върви нагоре от Нецах. Така. Добре, че Христо имаше Коран, че да го прочета, защото го търсах в интернет и можах. На какъв език се учила? На български, ето го, свещения Коран. То не е издадено на български Коран. Да. Значи, там обаче се чете книгата отзад напред и отляво. Интересно ми стана. На български е преведена, да. И има снимка същевременно и на Корана как изглежда написано. И по-рано имаше на руски, обаче държавно се мръсни да прибрах. Христо пак ще се жалва, не са му взели Корана. Ние го пазим. Аз трябва да питам, нали ти го прибраха, как си го взел обратно? Не си го взел. Купи си нов. Галя, подари. Муса се произнася Муса. Муса и Иса. Да. Така, да продължим с Гал Сасон. Но в други култури зеленото символизира завистта. Да, като, зелено. Да, като тук ви дадах една картина от Едуард Мунч, известен норвежки художник, като той е рисувал тая картина за завистта и ревността през 1900-та година. Ето е тук завистта, ето е тук и ревността. Двете жени ги е нарисувал. Като Гал Сасон казва, че ревността и собственическото чувство водят началото си от тъмните страни на Венера, която, когато загуби мярката, се привързва прекомерно към материални неща и други хора. Зеленото представя и неопитомената сила на природата. Същевременно и богинята Бриджит, богиня на земята в келтската митология, която винаги е облечена в зелено. Бриджит Бардо. Да. Азотът, основната съставка на земната атмосфера, също е в зелен цвят. В известен смисъл ние се намираме в една огромна зелена сфера. Тя може да ни дари със мир и удоволствие или пък да предизвика ревност и алчност, когато става въпрос за пари, които в Съединените щати не случайно са направени в зелен цвят. Въпросът е не в това да ги имаме, а в това как ги харчим. Ето този въпрос го повдигна и учителя в неделната беседа. Важно е как ще разпределяме тази зелена енергия. Богатата на асоциация сила на зеленото включва и защитниците на околната среда. Когато изсичаме зелените гори, ние прекъсваме и енергията на Нецах, т.е. на вечността и всичко свързано с нея. В цветотерапията зеленото се използва за успокоение. То понижава кръвното налягане, успокоява симпатиковата нервна система. Една обикновена разходка сред природата разпръсква и най-тежката тревожност. Едно неотдавношно изследване на Франсис Куо и Уилям Съливан от лабораторията за изследване на човешката среда при Илинойския университет показа, че самото наличие на паркове и растителност в града укрепва връзките между хората, намалява агресията, насилието и престъпността и облегчава стреса. Вечността Нецах осигурява лек за прекомерното правосъдие на Гебура. Изследването им показва също, че нарушенията на вниманието, които често се проявяват като хиперактивност, т.е. свръхдоза правосъдие, намаляват, когато децата редовно излизат сред зеленина. 19 и 20 век станаха свидетел на най-голямото избиване на хора
и най-голямото унищожаване на зелените пространства в историята на човечеството. Според енергийната логика на дървото на живота, естествено се налага извода, че системното примахване на зеления покров на света е допринесло за безпрецедентните случаи на геноцид и е белязало, което е белязано изминалото столетие. И после... Кажи, Миличко, искаш нещо да кажеш? Ами, сега 19 и 20, аз сме 21 век. Продължаваме. И ги построяваме парковите, построяваме блокове върху тях. Варна беше най-зеления град, ако да, си спомняте. Да, беше зеления град. Беше вече ни. Аз, като имах предвид учителя, какво говоря за зеления цвят, бях държал една лекция при педагозите, че дъските ни не трябва да бъдат черни, а зелени. А зелени. Какво е пътуй, каква е тази глупост, нали, и се разделих със скандал с директора и му казах, като се върна, тези дъски ще бъдат зелени. Те ми се изсмяха. Преместих се в друго училище и после с цялото училище се върнах в тази сграда, понеже тя беше голяма, дъските бяха зелени. Да. Значи върху зелените дъски информацията се възприема 5 пъти повече, отколкото върху черните. Да, което е много важно. Така, последната точка, която ще разгледаме от Гарет Найт за Сефирата Нецах, е Божието име. Ние знаем, че Божието име на Нецах е Йодхей Ваохе Цавоот. Ето какво той говори по този въпрос. Божието име Йодхей Ваохей Цавоот съчетава Божието име на сферата на мъдростта, хохма, с дума, която означава воинство или домакин. Това име извиква воинството на енергията на мъдростта от хохма долу до Нецах в практичната равнина. Където не се занимаваме с неуловимото и мимолетно Йодхе Ваохе. Дори не призовавам Ел, Бога в Хесед. Тук призоваваме Божието воинство, където трябва да действаме и то веднага. Призоваваме пълководеца, пехотата, готвачите и всички останали. И тук той разказва историята на безутешната Ана, която не може да зачени. Това е в Библията Царства, 1 глава, 1 стих. Имаше един човек от Раматаим, Цофим, от Ефремовата планина. Името му беше Елкана, син на Ерухама, син на Илия, син на Туху, син Цуфов, Ефратец. Да не забравяме, че Ефрат дълго време е течала през българската диаспора в Мала Азия. Той имаше жени, едната се казва Ана, а другата Фенана. Фенана имаше деца, Ана пък нямаше деца. И Ана даде оброк, думайки: Господи, всемощни Боже, Савооте, ако ти погледнеш милостиво на скърба на твоята рабиня и си спомниш за мене и не забравиш рабинята си и дадеш на рабинята си дете от мъжки пол, аз ще го дам на Господа в дар за през всички дни на живота му. И вино и секер няма да пие, и бръснач няма да се допре до главата му. Това пише в Библията, ето как разказва историята Гал Сасон. Ана коленичи в храма и повтаря Божието име на вечността, молейки се за син.
В замяна се обещава да му даде, да го даде на Бога за през всичките дни на живота му. Тя повтаря мантрата отново и отново и изпада в транс. Свещеника Или влиза в светилището и обвинява опиянената жена, че оскърбява неговия алтар. Но Ана не е пияна. Тя обяснява, че се е молила на Йодхей, Волхей, Цаваот за син. Като чува точно това от всички Божии имена, Или усеща, че молитвата ще бъде изпълнена. Тя се моли на майката природа да стане майка. Как би могла майката природа да й откаже? Чудото става, Ана зачева и ражда Самуил. Когато той навършва 4 години, ето тук на картинката, Ана го завежда при свещеника да го обучи за Божи служител. Самуил порасва и става велик пророк. Той помазва и съветва и Саул, и Давид, първите царе на Израил. Подготвя почвата за идването на Месията. Него си пожелава Ана и мантрата го довежда в материалния свят. Като Гал Сасон казва, че бихме могли да използваме като мантра това Божие име, винаги когато искаме да привлечем някакви материални ресурси. Йодхей, Ваохей, Савоот. Да видим какво казва по въпроса. Все едно учителя е знаел, че точно за това ще говорим. Преди 100 години станете да идем, вижте какво казва. Казвате, че за Господа не се говори, че не трябва да се споменава името му на празно. Не, приятели, това е заблуждение. Ще търсиш Господа и като го намериш, ще разговаря с него, както е направила Ана. За да постигнеш това, от тебе се иска нещо особено. Какъв трябва да бъдеш, за да говориш с Господа? Ще ви дам един пример. При един виден европейски професор Уилсон, по музика се явили трима ученика да се учат при него. Първият казал, че много обича музиката. Когато професорът оставал недоволен от него, ученика се оправдавал с лошите условия, в които се намирал, казвал, че ако имал обувки, здрави дрехи, щял да имал разположение да свири. Професорът го слушал и нищо не казвал. Вторият ученик посещавал уроците по музика, но и той постоянно се оправдавал, че няма обувки, дрехи, няма своя цигулка и е принуден да свири с чужда цигулка. Третият ученик, който също бил беден, с късани дрехи и обувки, посещавал професора си, свирил с любов, учил уроците си и не се оплаквал, че няма дрехи и обувки. Щом дохождал в дома на своя професор, събувал обувките си и започвал да свири. Професорът вземал своята цигулка и двамата свирили. Ден след ден той успявал в музиката и се определил като добър и способен ученик. Рекох, повечето от сегашните хора постъпват като двамата ученика. Едни се оплакват на Господа от мъжете и жените си, други се оплакват от господарите си. Бог слуша оплакванията им и мълчи, нищо не казва. Питам, колко от сегашните хора отиват при Господа с измити ръце и крака, с чисти умове и сърца, готови да учат и да прилагат наученото. Днес повечето хора говорят за всичко, но малко учат. Кой се е събувал пред учителя? Луцев. Мнозина казват за нас. Тези хора проповядват новото учение, но и те приличат на нас. Аз говоря за хората на новото учение. Те са хора на новата култура, съградена на вечните добродетели. Новият човек, човека на бъдещето, се отличава корено от сегашния. Главата му ще бъде красива. Ето тук съм ви дала образа на съвършения човек, който учителя е нарисувал, т.е. начертал с линейка и пергел.
Ами, такава форма е направил. Новият човек, човека на бъдещето, се отличава коренно от сегашния. Главата му ще бъде красива, добре оформена. Сърцето му ще бъде пълно с любов. Ума му ще бъде носител на светлина, а волята му ще бъде силна. Срещнеш ли новия човек, ти ще го почувстваш като брат. Каквото обещае, той ще го изпълни. За да влезете в бъдещата култура, работете съзнателно върху себе си. Да махнете малките препятствия на пътя си. Само така ще влезете в вечната хармония на живота. Иде новото време. Как се познава идването на новото? Всичките хора ще се променят. Всеки ще каже: едно време бях сляп, сега виждам. Едно време мразех, а сега обичам. Едно време правих зло, сега правя добро. Едно време живях в заблуждение, а сега ума ми е пълен със светлина. Едно време мислех само за себе си, а сега мисля и за своя ближен. Тоест, учителя ни говори, ако гледаме психичното тяло на човек, че човека на новото време вече е издържал изпитите на нецак по безкористие и е влязъл в тихия ред. И така, станете да отидем. Къде? При любовта. А за да завършим, ще завършим пак с вечерната лекция на учителя, тъкмо да се подготвим за това, което ни очаква. Учителя казва: в окултната наука ние ще пеем само положителни упражнения. Аз ще ви кажа друго едно окултно упражнение. Тоест, точно преди 100 години учителя дава песента "Сладко медено". Сладко медено, от слънцето изпратено, от пчелите донесено. Това е едно положително упражнение. Ще го пеете това упражнение. Всеки един образ тук е активен. Сега, тази вечер, ще пеем "Сладко медено". Вие ще вземете да го разчлените, но в самото изречение има музика. Ще забележите окултната страна на упражнението. И така, преди лекцията на Христо, ще отидем оттатъка да си похапнем, но преди това, ако искате, да си изпеем "Сладко медено", от слънцето изпратено, от пчелите донесено. Христо ще ни даде. Сладко медено. Медено, медено, сладко медено. Медено, медено, сладко медено. Сладко медено, сладко медено. Сладко медено, сладко медено. Медено, медено, сладко медено. Медено, медено, сладко медено. От слънцето изпратено, от пчелите донесено. От слънцето изпратено, от пчелите донесено. Сладко медено, сладко медено, сладко медено. Благодаря за вниманието. Някакви въпроси, нещо има неясно. Следващия път ще се занимаем вече с картите Таро в Нецар. Когато едно дърво съвсем различно, пътища към Дагос. Да. Много интересно. Да, има и такива, защото те са дадени само централните пътища, но по принцип има пътища към Дагос. И към Дагос. Да.
Слава.